Бюджетът е такъв какъвто е. Този бюджет не прави никой щастлив, но е полезният бюджет такъв какъвто може да бъде. А може ли вместо дълг да проявите малко повече решителност, вместо да вдигате различни такси, да проявите малко повече смелост и наистина да режете? Смелост в какво? Да режете. От какво? Ами, вие управлявате. Вие трябва да кажете. За това ви провокирам пряко, защото пряко никой не може да се сети от какво. От тая гледна точка бюджетът е такъв какъвто е. Когато един министър не знае къде са 40 милиона евро в бюджета, който той е написал, това не е ММ. Това е въпиюща некомпетентност. Въпиюща некомпетентност. И когато ти казваш национални разходи, заложени в бюджета, които ще се гласуват, са 3 милиарда и 100 милиона, но си описал в приложението милиард и 400 и ти се губят милиард и 700. И на месец и половина задавани въпроси, дайте ни списък, допълнете си списъка от 1,4 да станат 3,1, за да видим точно за какво ще се похарчат тези пари. Ние получаваме едни общи обяснения, имало наследство. Ама наследството в момента, айде да започнем от там. Едното наследство, служебният министър на финансите 22-23 година я повишиха в заместник министър на финансите. Другото наследство, служебният министър на финансите 24-25 година, също я повишиха в заместник министър на финансите.